Всяко дете е артист. Проблемът е как да останем артисти, когато пораснем. Пабло Пикасо. Най-висшата форма на изследването по същество е играта. Невил Скарф. Основната идея на архетипа на детето е, че творчеството е радостна и спонтанна игра. Неговият подход е да се отдава на игриво и неструктурирано изследване, без да се тревожи за крайния резултат. Детето подхожда към творчеството с учудване и невинност. То твори заради чистата радост, без преценки и без опасения, че ще се провали. Чрез драскане, експериментиране и игриво изследване, то достига до дълбокия кладенец на въображението. Фокусът е върху забавлението, а не върху резултатите. Детето се възползва от така наречения ум на начинаещия. То олицетворява любопитството и свободата да експериментираш без предубеждения. Играта премахва натиска да бъдеш перфектен и освобождава ума за нови идеи. Тя насърчава експериментирането и намалява страха от грешки, като по този начин открива нови пътища. Детето драска свободно. То оставя ръката си да се движи без план, просто за удоволствие. Често се заиграва с творчески ограничения. Задава си смешни или случайни задачи, за да разпали необичайните идеи. Детето обикновено не се притеснява, че ще създаде нещо лошо. Свободно е от натиска да бъде добро и няма нищо против да направи нещо абсурдно, разхвърляно или странно. Обикновено използва тактилни материали. Твори с пастели, бои за пръсти или конструктор и това засилва потапянето в играта. Детето следва любопитството си без цел. Изследва идея, техника или материал, просто защото го влече, без да мисли за резултата. Жоан Миро създава сюрреалистични картини, които често носят игривост и детска лекота, като съчетават прищявката и спонтанността. Доктор Сюс използва игрив език и причудливи илюстрации. Неговите книги са олицетворение на радостта от творчеството и въображението. Такаши Мураками прави цветни, подобни на анимации творби, които съчетават поп-култура с радостна младежка енергия, напомняща за детска игра. Антуан дю Сент-Екзюпери е авторът на Малкия принц, чиято история възхвалява любопитството, учудването и гледането на света през очите на дете. Потенциален риск за архетипа на детето е, че играта без посока може да доведе до разсейване, затова е добре да балансира спонтанността с фокус. И за финал, един въпрос за размисъл. Кои детски страсти можеш да съживиш, за да внесеш повече игра в своя живот и творчески процес? В следващото видео ще говоря за архетипа на партньора. Ако ти е любопитно как прилагам тези принципи в своята работа, можеш да разгледаш портфолиото на сайта ми bobikostadinov.com или да ме последваш в Instagram. Благодаря, че изгледа това видео и до скоро!